Уважаеми представители на комисията, уважаеми колеги! Хубаво е да се говори за мир, това са важни неща, полезни, но преди това Азербайджан трябва да бъде осъден за етническото прочистване. Азербайджан трябва да престане провокациите и насилието върху арменска територия и този Европейски парламент трябва да каже тези неща такива каквито са. Азербайджан извършва етническо прочистване с огромни мащаби, непознавани от Втората световна война насам. Не може да си харесваме една война и да неглижираме останалата война. Всички агресори трябва да бъдат осъждани еднакво и всички агресори трябва да бъдат порицавани еднакво. Да не ви говоря, вие всички прекрасно знаете всъщност, чий съюзник е Алиев. И с кого се продава газа и къде се продава газа. Всички го знаем, нали така? Затова бъдете така добри да не налагате двойни стандарти и да не се съобразявате с това колко струва азербайджанският всъщност руски газ, защото той е такъв, и да осъдите етническото прочистване и насилието на азерите върху арменците. И това, което знаете всички, Азербайджан в момента се стреми и ще се опита да разсече суверенна арменска територия. Не на Горни Карабах, не Арцах, а суверенната арменска територия, за да стигне сухопътно до своя ексклав, наречен Нахичеван. Това е известно и това се знае. Секунда, председателю, завършвам. Това се знае, това трябва да бъде порицано и трябва да бъде спрано тук в този парламент. Благодаря ви.